Коледа наближава, а ние подаряваме чисто нов климатик. И не само това, подаряваме и обезвлажнител. Забелязваме, че доста домове в България се борят срещу влагата, специално в зимния период. Но не всичко е това. За да е пълна картинката, подаряваме и кафе-машина с капсулите, за да започва деня ви чудесно, приятели. 3 награди, една томбола. Как да участваш? Елементарно е. Единственото, което трябва да направиш е да отидеш на sigipro.eu и да закупиш първи парфюм Sigi за климатик с сребърни иони, неутрализатор на лоши миризми и уникален аромат. Побързайте, защото победител ще бъде изтеглен на 24 декември. Една от тези страхотни награди може да бъде твоя. Коледа наближава, а ние подаряваме чисто нов климатик. И не само това, подаряваме и обезвлажнител. Забелязваме, че доста домове в България се борят срещу влагата, специално в зимния период. Но не всичко е това. За да е пълна картинката, подаряваме и кафе-машина с капсулите, за да започва деня ви чудесно, приятели. 3 награди, една томбола. Как да участваш? Елементарно е. Единственото, което трябва да направиш е да отидеш на sigipro.eu и да закупиш първи парфюм Sigi за климатик с сребърни иони, неутрализатор на лоши миризми и уникален аромат. Побързайте, защото победител ще бъде изтеглен на 24 декември. Една от тези страхотни награди може да бъде твоя.